другарки и другари, предлагам да преминем към гласуване на предложението на Политбюро, който от членовете на Централния комитет е съгласен да се удовлетвори молбата на другара Тодор Живков да бъде освободен като генерален секретар и член на Политбюро и председател на Държавния съвет на Народна република България, моля да гласуват. Против. Въздържали се? Няма. Молбата на другара Тодор Живков се удовлетворява единодушно. Много правилно съм харесвал демокрацията и то по-точно този швейцарски елемент да се провежда допитване, да се провежда до всеки един да изкаже мнението си. Имаме неща, които са ни дадени от раждането ни. И свободата е нещо, което ти чувстваш вътрешно, но трябва и да споделяш. Споделяйки свободата, споделяш мнението си. С мнението си изразяваш възгледите си за живота. И ако не изразяваш възгледите си за живота, съответно няма как да промениш нещо, което не ти харесва. Пътувал съм още като студент до Казахстан, нагоре, надолу, на бригади в Съветския съюз, но само там. Ходихме до Полша и до ГДР. Даже мога да ви кажа, че първият сблъсък на ограниченията беше, поискахме да отидем на една екскурзия от Балкан Турист до Италия да разгледаме някакъв музей, не си го спомням още. Еми, нямаше кой да гледа децата, аз, жена ми с децата, не ни разрешиха, защото сме били цяло семейство и можем да ни се върнем. След това, много пъти сме пътували, когато си купих кола до ГДР, обиколки, ни напускаха през Югославия. Еми, това са такива ограничения, които ми разваляха първоначалното направление и аз го чувствах като ограничение, като затворник, все едно, че съм в един канон и трябва да се движа. Много е странно, понеже в момента имаме възможност да пътуваме навсякъде. С самолет, с кола, по кораб, без значение. И това нещо да бъде ограничено по някакъв начин, е доста потискащо. Границите на Европа, те са един вид към момента преодолени чрез факта, че сме обединени от Европейския съюз. Винаги, ако оставим нещата да бъдат просто, има шанс нещо да не се случи по начина, по който ти самия би искал. Докато ако изразиш мнението си, много е вероятно някой да го чуе, а още по-вероятно е, ако много хора споделят това мнение, то да бъде взето под внимание. И споделяйки мнението си, ти изразяваш себе си. До сега, при нашето влизане в Европейския съюз, такава помощ да може да изравниш понятията, да видиш какво правят хората, да ти помогнат да можеш да излезеш, да гласуваш, да изкажеш мнението си. Преди в моето детство, в моето израстване и т.н. аз думата референдум даже не знаех какво означава. Даже и не си го представях. Защо да няма сега възможност? Няма значение как. Либерал, демократ, трябва да се изказваш мнението и по този начин младите да имат собствено мнение, което собствено мнение ще им даде свобода да решават проблемите. Първо, възможностите, които дава Европейския съюз за развитие, за пътуване, за стаж, за работа, за свобода. Това са неща, които аз много ценя в живота си.
И така приемам надраго, когато някой разбира тези мои ценности. Съответно и затова аз искам да ги защитавам. И вярвам, че човек, който иска да защитава ценностите, трябва да се запознава с идеологията и идеите на защитниците на тези цели. Смятам, че много хора забелязват позитивите, но не си дават сметка и ги взимат за даденост. Те някакси са свикнали, може би моето поколение, което е родено съвсем малко след като сме влезнали в Европейския съюз, то за тях е наистина като даденост. Те просто са родили в това общество и до някаква степен няма как и да си дадат сметка за какво е било преди. Смятам, че Европейския съюз е едно място, което цели да съгради едни по-големи основи на малки европейски държави, на големи такива, които взети заедно да съградят едно по-добро общество, един по-добър начин на живот, едни възможности и един растеж. За пръв път, като членове в Европейския съюз, България може да застане редом и еднакво рамо до рамо до останалите. Защото преди ние сме били винаги отзад сложени, без да се допитват до нашите ръководители. Не само това. Ако се върнем в историята и видим как са развивали нещата, винаги големите държави, макар и не победителки, са излизали победители накрая. Винаги големите държави са си поставили мнението и нас са слагали на заден план и ние сме губили. Докато сега тази помощ, която има икономическа, политическа, образователна, не може да не се оценява. Все пак се борим за свобода, борим се за демокрация. Ако не сме искрени и не изразяваме личното си мнение и вярвания, то се губи цялата идея.